Студиото на медийна група Добруджа се радваме отново да посрещнем отец Петър, който ще оповести една прекрасна идея за набиране на средства. Концерт на 12 април с участието на Миро, на Преслава. Добре дошли в студиото. Добре заварили. На кого е тази гениална идея? Тази идея ми хрумна преди една седмица в общината, докато бях с господин Йорданов. И след един час вече беше организиран концерт. Лесно ли се съгласиха нашите звезди? Ами аз се очудих, но просто с едно телефонно обаждане те казаха няма никакъв проблем, идваме за такава кауза, просто сме на среща и се радваме, че може да допринесем, нали, с нашия талант за изграждането на православен храм. А ние можем да допринесем до 12 април с разгласата за този концерт, защото сме и медиен партньор. Да кажем сега, че средствата ще бъдат дарени за построяването на храм Свети Лука Кримски. Колко средства набрахте до момента? Ами аз мога така с удоволствие да съобща на всички, че имаме около 20 000 лева в банковата сметка, което, нали, така ме радва, защото тези пари са събирани от извлеченията, които видяхме в банката, по 20, по 50 лева, по 100 лева има дарения от хората, на които си живеят в този град, което наистина много ме радва, защото храм православен по принцип е редно да се построи от хората, а не само от, нали, крупните бизнесмени. И радвам се, че тези хора са ми повярвали, че ме следват в тази прекрасна идея да си изградат сами православният храм в квартал Добротица, аз да бъда просто проводника на всичко това, което има да се случва. Аз първо благодаря и на господин Йорданов, който ми е повярвал и ме подкрепя във всяка една инициатива, която ми хрумва. Той застава твърдо зад мен и като църковен настоятел, и като кмет на община град Добрич. Не е било, нали, да му кажа, че искам, примерно, както сега искаме спортната зала, и той ни е даде безвъзмездно веднага на момента. В момента искаме да организираме един великденски базар. Също ни е казал каквото е необходимо да го поискаме от общината и ще ни бъде дадено. Благодаря на църковните настоятели, които ме подкрепят безрезервно, които, нали, така, сега и в техните обекти ще се продават поканите, които са за благотворителния концерт. Изобщо радвам се на едно така огромно доверие от обществото на Добрич. Благодаря на медийна група на Добруджа, които не само, че ще бъдат медийни партньори, имам уверението, че те ще осигурят и озвучаването на спортната зала, осветлението, абсолютно всичко, сцената, за което наистина съм ви безкрайно, безкрайно благодарен. Поканите са на стойност 15 лева. Къде ще могат да си купят покани предварително хората? Покани ще могат да закупуват от центъра срещу високото тяло. Те ще ме видят там, аз ще бъда там. С дарителницата, както си седа по принцип на центъра, и, нали, тогава вече и поканите ще могат да си ги купуват от мен и от доброволците, които ще бъдат с мен. Другите места, където ще могат да си купуват покани, ще бъдат всички ABC маркети в града, където ще ни бъде предоставено място. Там ще има доброволци от 5 до 8 от другата седмица, където също ще могат да си закупуват покани за концерта. Но там пак има и дарителници, освен да си купат покана, могат да, нали, доставят и своето дарение, ако имат такова желание, в дарителниците, на които са обозначени с стикери, които са запечатани при господин Юлиан Димитров и с печата на кмета на общината и с печата на църковното настоятелство, нали, което гарантира, че парите отиват наистина за построяването на православния храм. Да припомните, отче, колко средства са необходими като цяло и какво до момента е готово проекта, доколкото знам? Този проект е мащабен. Няма как да скрия, че той струва много хиляди левове. 350 хиляди лева е строителството на храма и той ще излезне в рамките на 350 хиляди, защото строителят Ташко се е съгласил да строи църквата без никаква печалба. За което ние сме, цялото църковно съсредство, сме му изключително благодарни за това, което е решил да направи. Храма, както знаем, е 258 квадрата, 16 метра висок. Това строителство по принцип е скъпо, защото то е различно от жилищното строителство или от това, което принципно наблюдаваме. То е по-специфично, затова е много по-скъпо.
До момента проектът архитектурните е напълно готов. Той е на архитект Петър Николов, както знаете. Пенчо Керванов, конструктор е на храма, който прави също проекта напълно безплатно дарение. Също е на 95% каза, че е готов. Очакваме на утрешната среща с дядо Йоан да получим и дата за първата копка на храма и се надявам, че до края на март месец или началото на април ще сме започнали и строителството на храма. Общината вече се... Първата копка за кога планирате? Мен много ми се иска да бъде на благовещение, но всичко зависи 25 от... март. Точно така, но всичко зависи от митрополит Йоан, от неговите ангажименти, от това кога може да дойде до Добрич да направи първата копка. Това е тази кореспонденция, по принцип съм я оставил на господин Йорданов, защото този проект, освен че е църковен, той е общински, защото е върху общински терен и вярвам, че двамата като лидери, единият на община град Добрич, другият на Варненска и Великопреславска митрополия, ще се разберат, нали, кога да бъде направена първата копка. Дядо Йоан ви даде благословията си още преди време за този храм. Вие всъщност не бихте и започнали без неговата благословия. Да, разбира се. Но ще допринесе ли по някакъв начин Българска православна църква за построяването? Знаем, че църквата съвсем не е бедна. Да, и аз не бих казал, че църквата е бедна. По принцип тази година, както знаят всички, Министерски съвет отпусна така един огромен бюджет на Светия Синод и вярвам, че Варненски и Великопреславски митрополит Йоан ще отпусне средства за построяването на този храм, защото и самата православна църква има фонд такъв, който се казва Нови храмове, в който се заделят пари всяка година. Дядо Йоан до сега не е изпуснал да отпуска средства за новите храмове, които се строят във Варненска митрополия, но те са много. А дали не е необходимо специално прошение към министър-председателя да се отправи от името на общината, от името на обществеността в Добрич? Имаме такава идея да организираме такава среща, да пуснем такова писмо, но това отново съм оставил на господин Йорданов и на други приятели, които нали, така са решили да помогнат в това да се срещнем с министър-председател на Република България и да изпросим също от него пари за този проект. Но всичко това, нали, ще се случи тогава, когато е необходимо и тогава, когато е удобно за всички страни. Аз съм сигурен, че господин Борисов ще уважи това наше искане, че ще помогне. Той го е правил не един път и ще продължава да го прави. Той самият е много религиозен, той е редовен в службите в София. Изобщо има много добро отношение към нас, нали, като православна църква. Да се върнем сега към концерта. Нашите зрители виждат плаката и участието на изявени наши изпълнители, но за радиослушателите да кажете, кои освен Миро и Преслава ще дойдат за този концерт и ще участват в него? Моята идея за този концерт, още когато го помислих, беше да участват единствено и само хора, които са от Добрич. Те вече не живеят тук, но те са от Добрич. Не за друго, защото искам да почувстват хората, че има нещо, което да ги обедини и ако може това да бъде църквата, нали, това е още по-хубаво, като кауза. Освен Преслава и Миро, които се съгласиха да участват, участие ще вземе и Ваня Вълкова, която е един прекрасен изпълнител. Сестрата на Преслава Ивелина Колева също ще вземе участие. Поканил съм и две деца прекрасни, които са тук в Добрич все още. Това е Александър Петров и Елена. Помолил съм и децата от училище Св. Климент Охридски да участват. Помолил съм и църковният хор при храм Света Троица също да вземат участие с едно църковно песнопение, защото все пак това, нали, е този концерт, свързан и с събиране на средства за построяването на православен храм. Ще стане някакъв грандиозен концерт. Имате ли това е моята идея. Виждане колко трябва все пак да продължи един такъв спектакъл? Говорих си с директора на ансамбъл Добруджа. Главният художествен ръководител Стоян Господинов. Да, Стоян Господинов. Да.
И така си говорихме с него, той също ще вземе участие с ансамбъла в концерта. Говорихме си, че този концерт не трябва да продължи повече от 2 часа и половина, 3 максимум, защото много са изпълнителите и искаме наистина да направим едно така грандиозно шоу за зрителите, така че наистина да се почувстват, да се почувстват щастливи, че са, освен че са помогнали за построяването на православния храм в квартал Добротица, и самите те да се малко да се освободят от ангажиментите си, да забравят за проблемите си, да се порадват на хубавите гласове на град Добрич, защото този град наистина бълва прекрасни звезди. Бог го е дарил този град с невероятни таланти. Така е. Трябват ли ви още доброволци за разпространение на поканите? Трябват ни доброволци. Отделно така съм пуснал в моята страница във Фейсбук и в страницата на храма, че набираме материали за благотворителния базар. Това може да бъдат ръчно изработени кошнички, могат да бъдат нарисувани яйца, всичко, което може да се продава на един великденски базар. Очаквам от хората да се включат, които имат възможност, разбира се, и желание да го направят. Могат да ме потърсят на моя личен телефон, аз съм си го оставил във Фейсбук. Той го има и тук, вие може да го напишете в вашата страница, и всеки, който иска да допринесе за този великденски базар, може да го направи. Всички средства, които ще съберем, ще бъдат за храма. Отделно организираме и такъв базар в спортната зала в деня на концерта. Всичките пари, които ще съберем в деня на концерта от базара, 10% ще дарим за каузата на Христо Кунчев, който има нужда от трансплантация на бъбрек в Турция. Искаме да допринесем също и за неговата благотворителна кауза, защото вярваме, че всеки човек има право на достоен живот, и ако може да допринесем мъничко за тази кауза, нали, ще се зарадвам. Всъщност, събирането на средства за храм Свети Лука винаги е съпътствано с някаква друга благородна цел. Постигнахте ли първата си цел за набиране на средства? Слава Богу, да. За Дани е събрана цялата сума. Дани се лекува успешно. И рехабилитациите му вървят постоянно. Неговата майка Славина не е спряла да се грижи както трябва за детето. То аз и не очаквам друго от нея. Тя е също герой, колкото и Дани. И аз съм изключително благодарен на хората, които се включиха в тази благородна кауза. Благодарен съм и на всички хора, които се включиха в каузата на Христо, както на концерта, които дойдоха, които ме подкрепиха на центъра, като слагаха пари в дарителницата за Христо. Кампанията за Христо продължава, защото там са необходими поне още 40 000 лева. И вярвам, че хората няма да спрат да помагат на това прекрасно семейство и че ще направят наистина възможно лечението на Христо в Турция, защото в България се оказва невъзможна тази трансплантация. В Турция предлагат, нали, една добра възможност и надявам се, че те ще успеят в лечението на Христо и в операцията, която е наистина вече спешна, защото вече Христо му правят хемодиализа и час по-скоро трябва да бъде направена операцията, за да не се повредят съвсем, нали, органите на Христо. Със сигурност ще имаме още разговори до 12 април. Желая успех на кампанията. Благодаря много. Не се съмнявам в успеха на концерта и в крайния резултат. Дай Боже, Преслава ми каза, че трябва да съберем около 45-50 хиляди лева за каузата, иначе няма да си тръгне от Добрич. Добре, благодаря ви. И аз ви благодаря много.